Това е горе. А? Помпай. Дръжо. Дай пак. Сега остана доле, трябва да го подигнеш. Долу? Трябва да го подигнеш с крака и пак да помпай. Нищо върни. Ако всичко е с кабелите тук от хората, трябва да... Дела. Вратни неко пъти. Вратни неко да качи хубаво. Изключи вратни. Неко пъти така да мога да прикачи. Топ. Да я видим, първо. От първия път, еба си майгата. Там долу, там. Там се мака това вече всичко. Запали, бе. Усмихни се. Усмихни се, усмихни се. Ето я вече, изкарваме я. Запали си всичко точно. Давай леко. Леко. Давай. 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 Давай, имаш. Давай. Имаш. Дай на тук. Айде, готово е. Най-накрая. Най-накрая готово. Време беше. Ей, бех забрал какво е. Аз се качиш в колата. Работи вече сега. Сега вече трябва да покарам около 2000 км, лекичко, без резка газ. После да изхвърлиме маслото и после вече да редиме новия сет. Така че надявам се всичко да е 6, но за момента е като хората. Така че взехме си се от майстора и я поизмихме малко, че не беше мита от месеци нещо. Беше целата в САЩ и в глупости. Я поизмихме и така, общо взето. Сега ще покараме да видим как е. Ето. Ето, возиме се вече. Минахме около 100 км. До сега всичко е 6. Разработваме мотора. За момента всичко топ върви. Един кадър да видите. Вчера се бех забравил, брач, на вид как е. Тако. Решетката я няма, ама тя ми е в нас. Ето е отдолу тук. Много добре. Номерчето. Цак.
Хоп.